бъде и види чак до сутринта. Скрити отново с теб, оставаме сами. Няма истини, а илюзии. Нито на мен заставаш, тихо ми шептиш. Махам се от тук за теб, щом решиш. Сякаш няма утре, пак ме целуни. Няма истини. Започнахме с мега много красота и не говоря само за пеене. Михаела, какъв дуетен партньор е Яна? И вие всички чухте какъв дуетен партньор е, сега я подкрепете. Аз вярвам, че това наистина е нейния момент и че тя е победител. Благодарим ти, ти винаги ни напомняш, че България има талант. Мерси. Да чуем какво мислят и треньорите за изпълнението на Яна в този дует. Иван. Супер парче. Супер дует. Браво! Поли? Много свежи. Колко е хубаво да има нова българска музика. Благодарим ти, Влади, за това. Благодарим и на Михаела и разбира се на Яна. Благодарим. Благодарим на теб, Поли. Камелия, твоето мнение? Аз много се радвам, че Яна ти си на финал от отбора на графа и мисля, че той трябва да ти напише хит. Yes. Влади? Браво, Яна, много съм доволен. Жестоко се справихте. Супер начало, много удобно. Браво! Аплодисменти! Графа написа и новия хит на Поли, който вече е в YouTube.